Здравейте хора, аз съм Пепи и преди да започнем с новия клип, искам да ви се извиня страшно много, понеже знам, че не съм качвал клип от 2 месеца и причината за това беше, че бях един месец на Варна с моето семейство, с майка ми, баща ми и брат ми. Другата причина беше, че правихме цяла нова стая в нашата къща. Тук за мен, ако се чуди това какво е това, тук е басейна ни, в който се къпим само когато е много топло, понеже е доста дълбок и водата трудно се стопля. И също така искам да спомена две момчета, това са Марти и Миро. Много пекани, много готини момчета и двамата са много добри мои приятели. Също така искам да ви кажа, че след една седмица ще ходя пак на море, на Златни пясъци и ако имам време мога да направя влог от там. Също така, след като започнем училище, от топ 30 факта сигурно знаете, че ходя на екскурзии докато съм на училище. Ще ходя на Турция. Първата седмица след училище, веднага след това отивам пак на Турция с мама и тати, просто да си починем. И да, да не губим повече време и нека да започваме с клипа. Мързеливият. Призове, остави по този лаптоп и ма да учиш! А, не забрави. Няма как да стане. Не. Никакво учи. Ученолюбивия. Хайде да учим. Ей, всички ти учебници. Ей са. Почваме с английски. И ще приключим с испански. 2 hours later. Зорена му работа, ама ще стане работата. Трябва да имам шестици на входнати. По всички. Оле-ле, 12 съсна. Плажуващия. Нетърпеливият. Хора, остава една седмица до началото на научената година. Нямам търпение. Сега съм взел раницата и отивам да взема от Джамбо. Отивам да взема химикалки, тетрадки, учебници, нисесери, фломастери, всичко. Те, че хора, са видим по-после. Чао, айде! Травмирания. Защо си тъжен, малък Пепи? Ами, как да не съм тъжен? За една земица почваме училище. Не искам! И това, хора, беше днешния клип. Силно се надявам да ви е харесал. Ако сте се припознали в някои от сцените, може да го напишете по-долу в коментарите. От тук може да се абонирате за канала ми, а тук ще видите предишно мое видео. Чао, чао! I love it when you call me.